Една друга тема, която също на този етап, докато не стане някоя беля, може да изглежда дребнава, странична. Чукчета в автобусите на градския транспорт, аварийни чукчета, счупени люкове. Затова алармират от Сдружение Спаси София. Наш екип също провери в какво състояние е оборудването за аварийна безопасност в градския транспорт. Оказва се, че в доста от автобусите липсват основни части, нужни за реакция при някакви инциденти. От Василена Гръбчева сега ще научим повече по тази тема. Добро утро, Васи! Добро утро! На нашата поща получихме сигнал от гражданското сдружение Спаси София. Те сигнализират, че навсякъде в градския транспорт в София дебнат опасности. Какви опасности обаче ни дебнат? Получихме и снимки от сдружението. Сега при мен е Андрей Зографски, който ще ни каже какви опасности ни дебнат в градския транспорт. Здравейте! По наши наблюдения, в повече от 100 автобуса в градския транспорт на София липсват задължителните по закона аварийни чукчета и кранове за аварийно отваряне на вратите. В случай на възникване на инцидент, авария, пожар, каквото и да е, трафикът е непредвидено обстоятелство, може всичко да се случи и част от превозните средства нямат задължителното оборудване, което е голям проблем за сигурността на пътниците. В колко такива автомобили на градския транспорт забелязахте такива липси? Аз лично около десетина, но в повече от 100 автобуса липсват такова оборудване. Даже в част от автобусите, в които аз бях, няма нито едно аварийно чукче, въпреки че по смисълът на закона всяко превозно средство трябва да е оборудвано с около десетина такива аварийни чукчета. Едно до всеки авариен изход на автобуса, врати и прозорци. Истината е, че ние също направихме такъв експеримент. Колегата Румен Бахов се качи на произволно избрани 12 автомобила на градски транспорт. Говорим за автобуси, тролеи и трамваи. Неговата проверка установи, че масово липсват наистина такива чукчета. При разговори с шофьорите те обясняват, че те масово се крадат, особено в района на Студентски град. Също така забелязахме и счупени ръчки на аварийните изходи. Каква обаче е проверката на градска мобилност на Столична община? Ще разберем след малко. А сега само да те питам, ти подавал ли си сигнали до Столична община за тези липси? Лично аз не съм подавал сигнали, въпреки че те би трябвало да знаят. Превозното средство не трябва да излиза от депото, ако няма задължителното оборудване. То не трябва да получи и регистрацията. Такъв е законът, постановен от Министерството на транспорта. Искам да кажа, че проблемът с кражбите се решава много лесно, като се поставят такива чукчета, които имат метални въженца около тях. Тоест, по този начин може да бъде предотвратена кражбата. Несериозно е да се общината и служителите на ЦГМ да се абстрахират от проблема, да се оправдават с кражбите. Все пак кражби има във всеки град в Европа и не само, навсякъде проблемът е решен. Това са задължителни елементи и не може да ги няма, защото струват човешки животи, както видяхме в Своге преди няколко дни. По този повод искам най-настоятелно да поискам оставката на господин Слав Монов, който е директор на Столичен автотранспорт. Това е ентият на брой проблем в дружеството, който не бива решаван. Условията за труд са ужасни, състоянието на превозните средства е ужасно и това всичко не трябва да се случва, особено като се има предвид, че преди 2 години цената на билета беше вдигната с 60%, именно с обещанието да получим модерен транспорт. Това не се случва, имаме опасен все още транспорт. Добре, сега, за да разберем отговора на запитванията, на обвиненията на организацията Спаси София, ще отидем при директора на автомобилен транспорт Слав Монов. Те, тъй като не пожелаха да застанат в диалог с Спаси София, сега ние ще отидем при тях. Говорят с другите. През това време Василена трябва да тръгне, да се премести, за да стигне до тези, които не си говорят помежду си. Мисля, че темата заслужава вниманието, да има разговор. Трябва да си говорим преди всичко, после да се сърдим взаимно. Но от Слав Монов, директор на Столичен автотранспорт, при когото Василена отива, ще очакваме коментар. Ще потърсим отговор на въпроса как превозните средства на градския транспорт минават техническите прегледи, щом не отговарят на изискванията и наредбите, постановени от Министерството на транспорта, изискващи всяко такова транспортно средство да е оборудвано с въпросните аварийни чукчета, а и крановете за отваряне на аварийно на вратите трябва да работят. От Спаси София твърдят, чухте, че едно аварийно чукче
Например, на дребно се продава за около 1 долар. Това му е цената. Ще видим пак кадрите, които засне нашия екип и от които е видно, че тези средства липсват. Всичко това на фона на амбицията на общината да въведе електронно таксуване в градския транспорт. До 2 години трябва да бъдат инсталирани над 15 000 електронни автомата за карти и билети във всички. Над 1300 превозни средства от всеки тип транспорт. Дано тези машинки не последват съдбата на апетитните чукчета, изчезвали основно в студентски град. Не знам, там нямат ли железарии. Дали Василена успя да стигне до Слав Монов, който не си говори с Спаси София, и ние заради това правим този разказ дългия, за да може да се преместим физически и да имаме двете позиции, защото това е нормално, да имаш двете позиции, да имаш разговор, а не да си мълчиш и да седиш за тъгала. Така или иначе сме принудени по този начин да направим темата. И затова чакаме. Васи, към теб. Здравейте отново. Вече сме при директора, изпълнителния директор на автотранспорта в София, господин Слав Монов. Господин Монов, предлагам да влезем в автобуса и нагледно да видим каква е ситуацията. Кажете ми, вие знаете, предполагам, за сигнал, който ние получихме от организацията Спаси София. Наистина ли има такива липси на мерки за безопасност в автобусите? Автобусите са снабдени с аварийни изходи, включително и вратите. Всички наши автобуси, които са от новия тип, с ето такива чукчета, които са снабдени с аларма, когато тръгнат да се взимат, сигнализира и не могат да бъдат свалени. От старите автобуси в някои места чукчета са откраднати от граждани. Ние ги подменяме периодично, но предизвикват не било интерес тези чукчета и много се крадат. Какво значи периодично ги заменяте? Доколкото знам от нашата проверка, говорихме с някои от шофьорите на автобусите, казаха, че при всяка годишна проверка на състоянието на автобус, тогава се заменят откраднатите чукчета. Значи тези чукчета струват доста пари, около 30 лева едното, и е доста скъпо да бъдат подменявани. От Спаси София твърдят, че в онлайн сайтове за продажба са между 2 и 5 лева. Няма такова нещо. Ние може да купуваме само чукчета от нашите производители на автобуси, които са сертифицирани, и не може да слагаме всяка вид части по автобусите. Наистина ли са толкова масови кражбите? Да. И от кои автобуси? Колко са автобусите, да кажем, които са по-стари и където по-лесно могат да бъдат откраднати? Точната бройка ще я знаем може би утре, тъй като правим проверка, но наистина, така както казах, предизвикват не бива интерес тези чукчета и като ги сложим, доста бързо изчезват. Какви други липси има по ваше наблюдение? Защото те сигнализираха, че масово ръчките на люковете, на аварийните изходи има счупени дръжки. Значи отвън, кога да ви покажа. Сега ще отидем да видим. Тук обаче в момента да уточним, че се намираме в един от новите автобуси. Само момент да дойде колегата, тъй като така като прескачаме от място на място е трудно така. Това е авариен кран, който е предвиден за отваряне на вратите. Всички автобуси го имат. На новите автобуси обаче е с стъкло, с бутон, който сигнализира, когато се отвори вътре. На старите автобуси гражданите имат доста голям интерес към тях да ги въртат, да видят какво ще стане, пък и чупат, тъй като този авариен кран е направен да не се използва постоянно. В момента сме сменили 50% от парка с нови. До нова година, точно това ще предстои... да кажа, че това е автобус образец, на който е ясно, че всичко е изрядно, но така, има автобуси, които са по-стари. Това са старите автобуси, но те предстои да бъдат сменени. До кога? До нова година ще получим 102 автобуса. И след нова година ще получим още 60, така че около 90% от автобусите, които са на линия, ще бъдат нови и ще бъдат оборудвани с всички такива нужни кранове и чукчета. Старите автобуси вече са стари и се засмянат, така да се каже. Взели сме мерки, ще смениме целият автопарк. Надяваме се това да се случи скоро, а до тогава всички мерки за безопасност да бъдат спазни и да се надяваме да не се случат инциденти. И да апелираме към гражданите да пазят имуществото, да не взимат тези чукчета, тъй като те не са нужни за нищо. Благодаря ви. Това е от тук.